Здравейте! Каква е ситуацията в момента на площада пред общината? Най-вероятно може да чуете сами. Говорят много хора, свободни граждани, призивите са стандартните, всички, които скандират в цялата страна, матия, си вън и така нататък. Нормална ситуация за протестите, които се провеждат в момента. Кой организира протеста в Сливен? Политически или граждански е този протест, госпожо Генчева? Протестът е граждански, имайки предвид хората, които са тук, те съвсем не са малко. Площада пред община Сливен е изпълнен със свободни граждани, които дошли тук да изразят своето несъгласие с предложения бюджет от правителството за 2026 година. Така че да, има и момент, в който като организатори има и политически сили, но виждайки какво се случва, по-скоро играят ролята на медиатор. Гражданите са свободни и изразяват своята активна гражданска позиция и своето мнение. Сега, аз не случайно ви питам, защото Асен Василев в разговор в кулоарите на парламента с Бойко Борисов сякаш се засегна от неговите думи и каза, че сега ще покажем, че е протеста, т.е. протеста е на ППДБ. Същевременно обаче Ивайло Мирчев заяви вчера в студиото на Нова, че не, този протест е на гражданите. Затова нека да е ясно всъщност кой го организира, политически сили ли стоят за този протест? Или това е инициатива на гражданите в Сливен? В случай в цялата страна. Мога да говоря и за Сливен и за цялата страна. Няма как да избегнем и политическия елемент, тъй като всички знаем, че гражданите имат нужда от някой, който да ги организира. Но пак ви казах, както преди малко, ние сме по-скоро в ролята на медиатори. От нас, лично говоря за себе си, това, което аз направих, беше само едно събитие във Фейсбук. Тъй като четейки социалните мрежи в големите групи в социални мрежи на Сливен, се видя, че хората имат нужда от някой, който просто да направи нещо и те да се самоорганизират и да придобият смелост да излязат. Нищо повече. Мога да говоря за себе си, нито един телефонен разговор, нищо. Едно събитие във Фейсбук. Така добре, че няма как да кажем, каква е целта на този протест, госпожо Генчева? Срещу бюджета? Да, конкретно срещу предложения от правителството бюджет за 2026 година, тъй като всички, които са тук и до сега говориха, изразяват мнение, че той задушава бизнеса, работещите хора, прехвърля тежестта върху всички нас, докато в същото време се захранва държавната администрация и репресивния апарат. Това е най-общо казано. Управляващите заявиха, че този бюджет ще бъде редактиран. Той няма да бъде внесен в този вид в пленарна зала и ще претърпи корекции. Не се очаква да има повишаване на осигурителна вноска, на данък, дивиденд. Този ангажимент е поет. Мисля, че никой вече няма вяра на управляващите, и те премълчават някои факти, като че срокът между първо и второ четене за поправки изтече. И единственият начин е да започне нова процедура от начало и да бъде преработен и внесен от начало. Много добре го знаят и за пореден път смятат да нарушат правилника на работа на Народното събрание, което все пак е нарушение на основния закон на държавата. И все пак ще се съгласите ли, че става въпрос за технически въпрос, за процедурен, т.е. дали ще бъде коригиран между първо и второ четене или ще бъде изтеглен? Не става ли въпрос за технически въпрос, а не за концептуален? Не става въпрос за технически, тъй като има законов начин, по който те много добре знаят, че единствено могат да внесат нов бюджет. Сега, лидерите обаче и на ПП, и на ДБ нееднократно призоваха хората да излязат на протести, да излеят гнева си. Не мислите ли, че това може да доведе до ескалация на напрежението? И кому е нужно всъщност и протестите и в Сливен, и в София, и в цялата страна да бъдат окървавявани? Никой няма такова намерение да окървавява протести. Никой не е призовавал за агресия. Нито от лидерите, които
говорят и на националните протести, и в страната. Така че наистина не е нужно, съжалявам, тук стана малко шумно. Мисля, че не се чували никой да призовава за агресия. Да, за свободно изразяване на волята. Да, но не и за агресия. Добре, много ви благодаря за този разговор. Ще следим паралелно и каква е ситуацията при вас на площада. Благодаря ви отново. Благодаря и аз. Всичко добро. Така, връщаме се обратно в студиото. Чухте разговора с Пепа Генчева, общински съветник от ППДБ в Сливен.